кариера в момента, че е международна съдийка с много висока стойност, международен съдия. Затова ще имаме възможно най-компетентното мнение по това, което виждаме на терена. А имаме огромна нужда от помощта на съдия, защото отново има промени по правилника. Той започна да се променя миналата година с началото на олимпийския цикъл преди Токио и след игрите в Рио, но тази година има още новости за тях постепенно. Първо в стартовия ред Маргарита Корея от Португалия. Накратко за новините, малко преди Световната купа, тези от вас, които се интересуват от художествена гимнастика, знаят всичко за това кой контузен, кой го го заменил, но за всички останали, които не са разбрали. За нашия лагер първо Невяна Владинова има контузия и не може да участва. Започна да се възстановява, започна тренировки, но от нашия щаб естествено решиха да не я пренатоварват. Имаме две много стойностни представителки, Боряна Калейн и Катрин Тасова, и двете участваха на турнирите Гран-при сериите от началото на годината с много, много медали вече. Заслужиха и двете, имат своите отличия. Затова се надяваме да продължи тази успешна серия за тях и тук, пред родна публика. В последния момент участието си оттеглиха сестрите Аверини, Дина и Арина, които са звездите в руския отбор от миналата година. И така общо доминираха световната сцена на световното първенство и на Еврошампионата. Мисля, че и двете са контузени.